Айде лягай се, айде върткай се. Така. Ма ти снимаш ли го? Ма ти с камера ли го снимаш? Ничего. Давай тогава. Щом те снимам, давай. Ела тук сега, ела. Ела тук, ела тук. Ах ти, ах ти, ах ти, ах. Сега в интернет ще те пусна. Интернет? В интернет ще те отидеш. Ела тук сега. Ела тук. Айде, търкали се. Лево добре. Та не знае, че е пълен кеф. Айде за последно. Оп! Айде край. Я виж кой е за теб. Ела се върши. Не виж какво прави сега. Хайде горе, горе. Горе. Виждала ли си по-добро куче? Браво, моето момченце! Браво!